Добре, здравейте. На гости сме при нашия приятел Спенс, да ни помогне да изтеглим Божията ръка в случая играе, да ни помогне да изтеглим хамака за наградата по случай 6000-ния фен на фенпейджа на списанието. Аз искам да ви поздравя за това, че имате толкова много фенове и ето така, те даже някои изпаднаха. Такъв им бил късмета. Да, някой път така става, падаш от колона в живота. Даже няма да гледам, защото ще гледам към втория ред и ще хвана за ушите Марин Гетов. Марин Гетов е нашия печеливш. Ако е род на Пламен Гетов, нищо общо с това. Не е част от списанието никой и ние му даваме наградата на този пич. Марин Гетов. Честито, Марине, печелиш хамака. Ще се свържем с тебе във Фейсбук и ще ти пишем как да си го получиш.